хора, днес ще правим unboxing видео на iPhone 7. Така, ето е кутията. Стандартна Apple кутия. Версията 128 GB съм си взел. Там, какво има друго? Някакви описания за телефона. Та, нека да започнем с unboxing. Тук първо това се слепя. Така. Вземем кутията. Това е някакъв нейлон. Между другото, това повече ме кефи, защото миналата година трябваше да изрязвам, а в момента не трябва, което е по-хубаво. Така, вдигаме кутията и вътре виждаме ето това нещо. Не е както миналата година да има книжка, която да се отваря. И някакви инструкции. Ето, има и на български. Супер! Това е за сим картата. И пак някакви листовки. И Apple стикери, което е яко. Така, това за сим картата ще го оставим. И ето го и самия телефон. Така. Чакай, къде съм? Това е от тук. Така. Нека го включим. Нека се зареди операционната система. Така. Тук имаме слушалки. И накрайник. Нали, вече нямаме жака за слушалки. Имаме накрайник, Lightning и жак за слушалки, преходник. Това са ни слушалките. Много здраво залепено това. Ето, те са с Lightning също. Така, ето го кабелчето. Вече е в кръг. Миналата година беше така в елипса, да се каже. И зарядното. Което е матиран цвета, но чакай да видим. Не, гланцирано е просто хартията го прави матирано. Така. Нямаме сим карта. Така. Но аз имам всъщност. Сега ще взема стария ми телефон и след секунди ще се върна. Да, и нека да го изчакаме. Чакай сега. Ще го изчакаме малко. Това са ми iPhone 7. Виждате. Тук на езици какъв искаш да ти е телефона. Може на английски, на български и на други. И така, ето, върна се. Връщаме се. Така, ето го стария телефон. iPhone 4. Да, малко си струваше в декрейта. Така. Сим картата. И този заминава. Така. Тук имаме адаптер, защото преди бях с iPhone 5. Има голяма разлика между iPhone 7 и iPhone 4. Така. Изваждаме го. И тук има гумичка всъщност, защото е водоустойчив самия телефон. Не знам колко може да се види. Нека фокусираме малко. Така. Ето гумичката, имея и другите работи. Така. Така. Сим картата. Сим картата се слага. Секунда, само да видим как. Ето сим картата. И го слагаме вътре. И имайте в предвид, че когато имате телефон iPhone 7 на мокрен, гаранцията ви това не го покрива. Така че си помислете дали да мокрите вашия iPhone. Така, нека го се тъпнем. Той е водоустойчив ли е? Да. Не знаех. Така, сега няма да се свързваме към Wi-Fi. Пак накара да се регистрирам. Това сигурно защото сложихме сим картата. Да, задейства се вече. Така, нека ги оставим тези кутии работи на страна и се съсредоточим към телефона. Така. Ще изчакам да се активира. Не мисля, че ще отнеме много дълго време. Много повече ми харесва между другото дизайна с новата камера. И липсващите тук линии за антената. Готово. Така. Тук се тъпваме. Така. Continue. Пръстов отпечатък.
Готово. Много по-бързо. Така паролата, не искам да ме гледате. Да, оставаме камерата на страна. И паролата готова ли? Да. Да, ето. Така. Restart from iCloud Backup. Така, си введем паролата на рутера. Мисля, че не е апдейтван. Не знам кога е произведен, може да идва с новият iOS. Що е така грешно? И някаква грешна парола. Конектнахме се. Така. Restart from iCloud Backup. Окей. Next. Защо така? Трябва да изчакаме малко. Странно. Apple ID-то да си въведа. Тук има много неща за въвеждане. Не знам защо тук въобще има емоджита. Ето, не ми гледайте имейла. Тук имаме... всъщност не имейла. Ето, имаме емоджита. Не знам защо така. Нещо не ще да фокусира. Ето, имаме емоджита. То доколкото се вижда. Да. Така, паролата. Пак ще изчакаме, докато я въведе. Така, сами се сендва iCloud-а. Значи можете да се къпете с този телефон. Да, водоустойчивостта му е IP65, мисля. Или 66. Извън колонча. Означава, че може да стои на метър за половин час. Което си е доста в интерес на истината. Мене ми е важно, че, например, ако говоря в дъжда, телефона няма да се повреди. А иначе... Или ако го изпуснете във вода. Да, или нещо се случи, за да го залеете. И това не привлича толкова фингърпринт, колкото от тази лъскава ябълка отзад. Още сме с iCloud-а, се сетъпва, така че няма какво да гледаме толкова много. Така, това ще го превъртим. Самия телефон е черен цвят, мат. Да, повече ми хареса Matte Black, отколкото Jet Black, защото Matte Black просто не събира толкова пръстови отпечатъци. А има ли Rose Gold? Да, Rose Gold, има Gold, има и Silver, което е стандартното бяло, което е още от iPhone 4, мисля. Нали, тогава се провериха първите сетове на iPhone, мисля. Не, и iPhone 3GS имаше и 3GS. Цветове. Доста дълго отнема това да се сетъпне. Готово. Ама ще изчакаме малко. Да изчакаме малко, докато се върне. Така, стигнахме до тук. Чакаме. Setup in progress. Voiceover off. Ще доцъкнах хомгота назад така. За сме на 3G. Боже мой. Много е тъпо, когато си сетъпваш телефона. Много е тъпо. Много време отнема. Но все пак е хубаво, че отнема време, защото се сверяват всички данни с сървъри на Apple. Така, choose backup. Тук стигнахме. Тук пак ли ти иска запис? Ще го правя като нов iPhone са. Няма по-добре. Добре, и нека изчакаме. Имам бекъп, но после ще си играя, защото сега сме и на 3G на всичкото отгоре.
Какъв ти беше канала? Те си го знаят хората. Нали на канала ще го качвам. Добре. Също мога да качвам и Clash Royale клипове. Да знаете. Малко скоро. Така, Може и на този телефон и на Samsung Galaxy S3 Neo. Да качвам. И нека да се връщаме към iPhone-а. Какво е това? При другите iPhone не го искам. да, това е за новия Home бутон. Така, аз харесвам думия стандартно. Ето така изглежда стандартното, зумното, т.е. малко по-така големи иконки. Но мен ми харесва стандартното, защото така съм свикнал. И така, и ето го iPhone-а. Това е самия iPhone. Да, веднага ми тръгнаха. Съобщения. Та, ето го. В момента сме с Тук може да се iOS справите. 10.1 и имаме съвсем малко място, което ни е останало. 108 гигабайта или колко беше? 121. 121. Ами, това е от видеото. Дайте палец нагоре, ако ви е харесало, за повече такива видеа.